Камбанен звън и двуминутно мълчание за кралица Елизабет II. Стотици хиляди се стекоха в Лондон, за да изпратят кралицата в последния й път. Новините на Нова на живо и от Уиндзор, където кралицата ще бъде погребана. Хиляди чакаха тленните останки на Елизабет II по дългата алея към замък. Нова гонка между полиция и нелегални мигранти в Бургас. Задържани са 9 души. В София акция на полиция, данъчни и агенцията по храните срещу купуването на гласове за изборите. Тежка ситуация в Родопите и Южното Черноморие. Продължава описването на щетите след силните бури, които удариха там. И още опашка пред Българската народна банка заради възпоменателна монета. Започват новините на Нова. Довери се на опита. Добър вечер. Здравейте в понеделник. Исторически часове във Великобритания. Кралството изпрати най-дълго управлявалия монарх Елизабет II. След 10 дни на траур, кралицата беше почетена с официални церемонии, шествия и ритуали в последния си път и ще бъде положена редом до съпруга си принц Филип. Погребението на кралицата е огромно по мащаб събитие, за което рамо до рамо застанаха монарси, император, султани, президенти и премиери. За деня, който сложи край на една епоха в Обединеното кралство, новините на Нова сега от студиото ни в София, от Уиндзор и от Лондон. Първо към Яна Николова, която проследи мащабните събития в Лондон, събрали световния елит. Яна. Светът си взе последно с Богом с кралица Елизабет II. Тази забележителна личност беше изпратена по един наистина забележителен начин. Тук в Лондон на крака пристигна целият световен държавнически елит. Милиарди наблюдаваха по телевизията траурната церемония, която беше проведена в Уестминстърското абатство. Този храм има специално място в историята на британската монархия, но и в живота на кралица Елизабет II. Тук тя се венчава за принц Филип, тук е церемонията по нейната коронация. Това е мястото, в което тя беше изпратена в последния си път. Събитието, загубата беше всеобща, но и дълбоко лична. И крал Чарлз, както и други членове на кралското семейство, не успяха да скрият сълзите си. Лично монархът беше избрал цветята от любимите градини на кралицата, които да бъдат поставени върху нейния ковчег. В траурните събития се включиха и най-малките членове на кралската фамилия, принц Джордж и принцеса Шарлот, едва на 9 и на 7 години. Сигурен знак, че монархията продължава да живее, въпреки смъртта на любимата кралица. Първите часове на деня дадоха начало на официално държавно погребение на кралицата в Лондон, с шествие по улиците на столицата. Малко преди 11 часа местно време, ковчегът на кралицата беше положен на старо радеен лафет, използвани при погребението на баща й. Така, следван от крал Чарлз III, престолонаследника, децата и внуците на кралицата, ковчегът измина няколко стотин метра от сградата на парламента до Уестминстърското абатство. В теглянето му бяха впрегнати 142 моряци от кралския флот. Именно в абатството се събраха всички високопоставени гости – президентите на Съединените щати и Франция, императорът на Япония, общо 2000 гости и около 500 държавни глави и правителствени ръководители от цял свят, благородници и роднини на кралицата от Европа. Jesus saith unto him, Lord, show us the Father. Краят на официалната церемония беше последван от 2 минути мълчание. То беше обявено в Лондон, но го спазиха хора в цялата страна. След това ковчегът пое по улиците на Лондон, отново следван от траурна процесия. Това беше тази част от церемониите, която повече жители и гости на столицата можеха да видят наживо. Процесията подмина Бъкингамския дворец и достигна арката Уелингтън. По това време камбаната на Биг Бен биеше веднъж на всяка минута.
Когато процесията достигна арката, тлените останки бяха натоварени на автомобил, който да ги откара в Уиндзор за церемониите, предвидени предимно за семейството и близките. Хилядите британци, които излязоха по улиците, за да видят последния път на кралицата си, гледаха или на живо, или на редица екрани по площади, в паркове или в киносалони. Невероятно е как нацията се обедини като един. Имаме почивен ден, което позволи всички да се съберем и да бъдем част от събитието. Това е отличен финал, който подхожда на един фантастичен живот, отдаден на служба. След общо 10 дни траур, поклонения, процеси и служби, тялото на кралицата отпътува за Уиндзор, за да бъде погребана до съпруга си. Така, светът изпрати последния и път кралица Елизабет. Ритуалът, който се случва в замъка Уиндзор, е далеч по-личен. На него ще присъстват най-близките на кралицата и ще кажат последно с Богом в една обстановка на уединение. Яна Николова от Лондон. Яна, благодарим за информацията. Да, сега продължаваме с Уиндзор. Отиваме там, където ковчегът на кралицата беше транспортиран след церемониите в Лондон. Процесията премина по алеята дълга 5 км, която води до замъка. Хиляди британци прекараха часове наред там в очакване на траурното шествие. Павлина Трифонова ще ни разкаже повече. Добър вечер от Уиндзор. Официалната част от погребението на Елизабет II приключи преди минути, но предстои още една семейна церемония, по време на която ковчега на Елизабет II ще бъде събран с този на нейния съпруг принц Филип, който почина тук преди 16 месеца. Заедно ще бъдат положени в параклиса на нейния баща, крал Джордж VI. Така завинаги ще останат заедно. Много хора вече си тръгват от тук, но други смятат да останат до залез. Последното пътуване на кралица Елизабет II, което започна на хиляди километри от замъка Балморал в Шотландия, приключи тук, в замъка Уиндзор в Бъркшир. Мисля, че тя беше символ. Наистина символ за силата и мощта на държавата и единството, което обедини със семейния дух. Хиляди хора се бяха събрали по 5-километровата алея към Уиндзор, за да видят за последен път кралица Елизабет II. Много хора хвърляха цветя към кортежа с тленните останки на кралицата. Това е част от историята. Много е емоционално. Не мислих, че ще бъде, но когато видиш семейството и ковчега, е много трогателно. И си спомняш, че те са били нейното семейство. Кралицата означаваше толкова много за всички нас. Такава велика жена, толкова специална. Много съм разстроена, но се радвам, че успях да дойда тук. Повече от един час отне превозването на ковчега на Елизабет II от Лондон до обичания от нея замък Уиндзор, в който е прекарала част от детството си. Там паметта й беше почетена с още една церемония, но този път по-скромна от тази в Уестминстърското абатство. На нея присъстваха едва 800 гости. Монархът, управлявал Обединеното кралство в продължение на 70 години, ще бъде погребана по-късно тази вечер на частна церемония, на която ще присъстват само членове на семейството й. Тя ще бъде положена до съпруга си, принц Филип, който почина миналата година на 99 годишна възраст. През целия ден в ефира и платформите на Нова следим събитията във Великобритания. Днес е ден на траур, с който завършва и 10-дневното поклонение пред паметта на кралицата, която служи вярно на народа си през последните 70 години. Нека да видим какво се случва там в този момент. Това, което виждаме, е картина на живо от Reuters. Малко по-рано, след 18 часа, ковчегът на Елизабет II беше внесен в параклиса Сейнт Джордж. Тук, както казахме, са погребани бащата и майката на кралицата, както и сестра и принцеса Маргарет. Архиепископът на Кентербъри произнесе траурна реч, императорската държавна корона, земното кълбо и скиптъра, които се намираха на ковчега, бяха поставени на алтара, след което, знаете вече, най-близките членове на семейството, както и поканени от тях, ще се простят с Елизабет II. Но какво още се случи днес, нека да ни каже Николай.
И така, 500 държавни правителствени лидери и монарси дойдоха във Великобритания за погребението на кралицата. Официалните гости са близо 2000. Но улиците на Лондон и около Уиндзор се оказаха тесни за стотиците хиляди, които искаха да станат част от този исторически момент. Всичко това, разбира се, създаде огромно предизвикателство пред службите за сигурност в Обединеното кралство. Приготовленията за държавно погребение от този мащаб са най-големите във Великобритания от 70 години насам. Последното подобно е било през 1952 година, когато е изпратен бащата на Елизабет II, крал Джордж VI. Сред гостите имаше император, крале, султани и президенти. България беше представена в Лондон от президента Румен Радев. На церемонията присъства и Симеон Сакскобургготски. Малко са личностите, като нейно величество кралица Елизабет, оставили толкова дълбок и ярка следа в световната история, с дълновидност, с силен държавнически усет и отдаденост на мисията си в служба на своята държава и народ. Срещите с нея остават незабравим спомен за мъдрост, за доброжелателност и за удивителния начин, по който тя пренасеше уроците от миналото към предизвикателствата на нашето съвремие. Тук сме, за да изразим от името на българския народ нашите искрени съболезнования към кралското семейство и към народа на Обединеното кралство Великобритания и Северна Ирландия. Тук сме и за да поздравим Негово Величество Чарлз III с прокламирането му за крал. И аз вярвам, че той ще продължи достойното дело на кралица Елизабет. И за важните новини за България, към бедствието по Южното Черноморие, след ураганните ветрове, които причиниха огромни щети преди два дни, продължава разчистването и описването на щетите след бурята в района на Поморие и на Бургас. Остават проблемите и в Родопите, където силна буря прекъсна тока на много населени места, отнесени са покриви, включително и на училище. А след потопа в Карловско започна раздаването на еднократната помощ от 375 лева на засегнатите от стихията семейства. За всичко това ще говорим сега с репортерите на Нова. Първо към Цеца Алексова и Бургаският регион. Каква е ситуацията в момента? Слушаме те, Цеца. Здравейте! Вече в региона няма населени места без електричество. А ето така изглежда след погрома в събота, вече почистения двор на тази детска градина в Бургас, без ограда, с унищожени дървета. Подобна е ситуацията на много места в града. Възстановяването и в Бургас, и в Поморие продължава. Сериозни са проблемите пред лозарите в Поморие, които изчисляват, че градушката е унищожила над 1,5 милиона килограма грозде и конструкцията на лозовите им масиви. Затова днес в Поморие по спешност пристигна министърът на земеделието. Нека да видим какво обеща. Погледнете цялата продукция. Тотално компрометирана. Това нещо не е използваемо. Нищо не може да се случи. Димитър Пилонтов е собственик на тези 8 декара гроздов масив, който бурята и градушката в събота унищожиха напълно. Щетата от стока от грозде е 10 000 лева, 10 000 лева конструкцията и труд около 5 000 лева годишно. Това са 25 000 лева на 8 декара. Лузите са живи, но възстановяването на конструкцията е скъпо. Между 14 и 16 лева струва, зависи дали е краен или вътрешен кол. Метала се увеличи в пъти и просто възстановяването на едно такова насъждение може би има около 70-80 кола в декара. По тяхни изчисления около 1,5 милиона килограма грозде е унищожено, което в момента цената му е 1,10. Върху 1 лев да я сложим е 1,5 милиона лева. Тези хора са ощетени. Повечето от масивите не са застраховани, защото условията били непосилни за собствениците. Застрахователните премии са при нас много по-високи, тъй като ние не сме защитен район, тук няма ракетни площадки. По обед започна описването на щетите в Поморие. Приети и регистрирани 46 заявления. Те са за площи от около 2500 декара лозови насъждения.
На място пристигна и заместник министъра на земеделието. Обеща бърза реакция на държавата и компенсиране на лозарите по две линии. Между 40 и 80% от стойността на инвестициите за отглеждане на определената култура. В Бургас разчистването продължава. Започна описването на щетите основно в паркове и детски градини. Има и много щети, които са по публичната общинска собственост, по детски градини, училища, социални заведения. В тази детска градина ураганът е съборил оградата, която трябва да бъде възстановена. Разчитаме на това и, че детската градина е застрахована и ще може бързо да отреагираме, за да осигурим безопасността на децата. Вероятно обезщетение ще търси от застраховател и собственикът на тази яхта, която потъна вчера на пристанището в Поморие. На нея преди дни беше арестуван Полихрон Луков, който се представил на дипломат на Карибска държава и според австрийската полиция извършил измами за близо 350 000 евро. За новините на Нова, Цеца Алексова. Второ денонощие, десетки села в Девинско са без електрозахранване. В едно от училищата принудително са прекратени занятията, защото покривът на сградата е отнесен от силната буря, която мина през Родопите в събота. По предварителни изчисления щетите в региона са за десетки хиляди левове. Още по темата от Благой Бекриев. Здравейте! Частично бедствено положение обявиха в община Девин. Намираме се в детската градина на село Грохотно. Ураганният вятър е отнесъл стъклата на целия втори етаж на сградата. Още две учебни заведения са пострадали от невижданата стихия. Щитите тепърва ще се изчисляват, но най-сериозни са пораженията в девинския квартал Настън. Полекичка да не ги спрушим, бабо. Най-пострадала е къщата на семейство Анчеви в девенския квартал Настън. Ураганният вятър отнесъл целия покрив и на парчета го стоварил на земята. Наскоро извършили основен ремонт на къщата. Сега са принудени да направят нов. До момента сме дали 7 хиляди само за тия материали. Но още колко трябват допълнителни неща, много още. Бързаме да покрием, защото чакаме дъжд и пак оставаме отвън. За да спаси дома си от идващия дъжд, семейство Кузеви е покрило липсващата част на покрива с гумиран брезент. И целият покрив, ако го правим, например, излиза около 20 000 лева. Ураганната стихия е засегнала и сградата на основното училище в Настън. Отнесени и опасно надвиснали керемиди, изпочупени прозорци, изкривена дограма и изкъртени улуци. Бурята е причинила щетите след основен ремонт. В сградата учат 25 деца, за които следващите дни ще са неучебни. Лошото е, че училището е на делегиран бюджет, а в момента не разполагам с средства за ремонт. Ремонтът на сградата ще струва около 20 000 лева. Толкова ще излезе и този на училището и детската градина в съседното село Грохотно. Невиждана вихрушка удари и село Бачково. Една жена е пострадала. Жената в момента на происшествието чакала на спирката за автобус и връхлита шклон случайно е удар в ръцете и щупва ръката. Ураганът е повалил огромни дървета. Три автомобила са премазани. Собствениците заплашиха да съдят общината, тъй като според тях не е премахнала опасните дървета. Сега към карловските села, които бяха наводнени при поройните дъждове в началото на месеца, започна изплащането на помощта от 375 лева за пострадалите семейства. Още за описването на щетите, за пораженията там, ще научим сега от Георги Манев. Георги. Здравейте! Все още не е ясно колко средства ще бъдат нужди за възстановяване на постройките в пострадалите села. Само тук в Каравелово, където се намираме, пострадалите къщи са над 160. Описването тепърва започва, някои от тях най-вероятно ще трябва да бъдат съборени заради сериозни конструктивни нарушения. Продължава и борбата за възстановяване на електричеството и водопроводите в селата. Как премина поредният ден за нормален живот, разказваме в следващия репортаж. Беше като цветуща градина. Беше, обаче сега така е деда. Това битер от война. Войната не може да направи такъв съкътлък. Пореден ден след бедствието в Каравелово продължава разчистването на улици, къщи и дворове. Армията продължава. Всеки ден сме тук в селото, на терен.
и оказваме помощ на населението. Почистваме къщите, в улиците влизаме. Доброволци от цялата страна продължават да идват в пострадалите села, като Анелия и нейните приятели от София. Един от нас предложи и ние много всички бяхме съгласни и си взехме един ден почивен, за да дойдем. Описваме също така къде какви щети има и къде е необходимо да бъде изпратен инженер-конструктор, който ще бъде на разположение от утре, за да опише конструктивното, да даде конструктивно становище на сградите, кои са годни за възстановяване и кои не са годни за възстановяване. Част от къщата на Генка е съборена. Семейството се страхува да влезе в нея. Да, изпитвам страх да живея в къщата. Изпитвам страх от това какво ще се случи по-нататък. Изпитвам страх от това какво ни чака. Започна раздаването на еднократни помощи от държавата. Привеждат се по банкови сметки или се вземат от пощенските клонове. Хората минават, който знае, идва. Сумата от 375 лева трудно, обаче ще е достатъчна за щетите на пострадалите. 300 лева мисля, че те до никъде няма да стигнат помощите. В село Богдан продължава разчистването на речното корито от дървета и хиляди тонове пясък. Бабанка от Слатина за първи път премина по разчистената улица, която до днес бе затлачена с огромни камъни и наноси. Ето бе, чудо! Това си е направо чудо, да знаеш. Нормализирането на живота в пострадалите села се случва бавно и с помощта на държавата и доброволци. Продължава полагането на нови водопроводи за пускане на вода в селата и възстановяване на електричеството. От утре инженер-конструктор поетапно ще започне описването на пострадалите постройки, както тук в Каравелово, така и в останалите две карловски села. Георги Манев за ситуацията в пострадалите карловски села. Благодарим. А темата продължава и в интервюто в новините на Нова. Гост ще бъде кметът на Карлово, Емил Кабаиванов, от който очакваме да разберем как ще бъдат разпределени парите, събрани с даренията на хората. И нова гонка на полиция и жандармерия в Бургас с автомобил, който е превозвал нелегални мигранти. Това се случило днес по обед по централните улици на Морския град. В преследването на колата, в която е имало 8 мигранти, са се включили 3 екипа на полицията и 2 на жандармерията. Накрая колата е била блокирана в затворена улица до пешеходен подлез, където каналджията и превозваните от него чужденци са били арестувани. Акция срещу купуването на гласове в София, екипи на полицията, агенцията по храните, НАП и Горското влязоха в квартал Христо Ботев. В резултат е установен мъж, обявен за издирване, както и още 21 оперативно интересни за МВР лица. Образувано е досъдебно производство за незаконно депо за черни и цветни метали, както и за незаконен склад за алкохол. Елена Шишкова разказва още. Проверките в квартала започнаха рано сутринта. Целта е в противодействие на купуването на гласове. Местните казват, че не са чували за търговия преди вота. Малко ни стана интересно толкова много полиция. Но за сега не. Не сме чували. 10 екипа участват в проверките, които се провеждат не само в квартал Христо Ботев. Обект на проверка са около 20 обекта. Заложни къщи, офиси за бързи кредити, офиси на застрахователни така, агенции. Хранителни магазини. Заложните къщи са сред проблемните места преди всеки вод, припомнят разследващи. Нерядко длъжниците оставят личните си карти срещу ангажимент да гласуват за конкретна партия или кандидат. В противен случай заемът им става изискуем предсрочно или с невъзможна за изплащане лихва. Тук има доста лихвари и не само тук, а навсякъде ги има лихвари, които дават на безбожни лихви и така нататък. Те единствено могат да се възползват от такова нещо. По думите на Венцислав, полицията проверила на случайен принцип един от договорите в заложната къща. Не открили нищо наредно. Категоричен е, че лични данни не могат да се раздават на дилъри на гласове, а клиентите търсят пари, за да покрият ежедневните си нужди. За храна, за дори за памперси, за бебета, за основно е това храна. И най-вече празненства, като имат сватби и тържества и така нататък. Тук са доста редовни. Най-често се залагат накити, сочат наблюденията на Венцислав. А за да се откупят, в заложната къща се носи техниката, получена като подарък на сватбата.
Още от деня КНСБ започва серия от протести в цялата страна под надслов да защитим доходите от инфлацията и работните места в кризата. Демонстрациите ще продължават в рамките на един месец. От синдиката настояват за ръст на минималната работна заплата до 850 лева още в началото на следващата година. Увеличение на доходите в бюджетния сектор и спешни мерки за справяне с енергийната криза. Началото на протестите КНСБ дадоха под прозорците на властта в София, като затвориха за половин час булевард Дундуков. Президентът на Конфедерацията Пламен Димитров представи исканията на премиера Гълъб Донев. 140 милиона актуализация на бюджет 22 за доходите. Допълнителни средства, за да могат всички, на които плаща правителството, да получат доходи на годишна база, компенсирани с инфлацията. Това е първото, което всяко предостря да направи според мен в тази ситуация. Второто, което сме коментирали много пъти, енергийно бедните да бъдат разширени, даже удвоени според нас. И парите не стигат, и хората, които трябва да бъдат помогнати, трябва да бъдат увеличени. Украйна. Още една атомна електроцентрала е изложена на риск. Това обяви президентът Зеленски след взрив непосредствена близост до южноукраинската АЕЦ в Николаевска област. Офисът на президента разпространи ето тези кадри от охранителна камера. На тях се вижда експлозия, която според Киев е от руска ракета. Тя е паднала само на 300 метра от реакторите на централата, която е втората най-голяма в Украина. Зеленски обяви, че са нанесени повреди на сгради в комплекса. Централата е на около 150 км от фронта. Единственият начин да бъде обстрелвана, ако нарочно бъде избрана за военна цел. А в сянката на войната в Украина София стана домакин на международна конференция по отбраната и киберсигурността. Специален гост на събитието е бившият световен шампион по шах и отявлен критик на Владимир Путин Гари Каспаров. Регионални лидери и експерти се събраха, за да обсъдят основните заплахи и предизвикателства от войната в Украина над страните от Югоизточна Европа. И на този форум Каспаров не спести критиките си към Москва. Трагично е, че светът не разпознава намерението на Путин да превземе цяла Украина, да унищожи Украина като независима държава и да изтрие нацията й. От гледна точка на Путин, всичко, което му помага да спечели войната, е добро. Войната няма да приключи, докато Путин има ресурс да унищожава. В основна тема на разговорите се превърна хибридната война. Сите ние земји на Югоисточна Европа, па и на светот, треба да бидеме здружени, за да бидеме, по-безбедни од ваков вид на закани. До сега со Република Бугарија имаме одлична соработка во сферата на одбраната, како што спомнавте и вие, значи разменуваме многу искуства, војни искуства. Освен въоръженият конфликт, ключова тема на днешния форум е и киберсигурността, включително и разпространението на дезинформация и пропаганда. За съжаление, няма ефективна защита срещу такъв вид атака. Проучванията показват, че хората са много чувствителни и отворени към сензационни новини. Единственият начин да се справим с това е да бъде елиминиран източника. Домакин на конференцията е четвъртият президент на България Росен Плевнелиев. Ние искаме България да се събуди за опасностите, за войната, която се води тук на наша територия. Тя е пропагандна, тя е енергийна, тя е хибридна. Конференцията продължава и утре. За новините на Нова, Лилия Мустакова. Здравен проблем. Ръст на случаите на туберкулоза у нас отчитат лечебните заведения. Според медици, бумът се дължи на пандемията от COVID-19. Именно заради нея много хора не са се изследвали на време. Поради тази причина преобладаващото протичане на инфекцията дори при децата става далеч по-тежко. Ивомира Пехливанова разказва. Дишайте дълбоко. Добре. Дишането е добре. Преди месец Виолета прекарва коронавирус. Кашлях много. Това кашлицата ми беше най-проблематичното. Част от симптомите обаче остават до днес. Не достига въздух. Оплаквания като тези на Виолета могат да са и знак за туберкулоза, предупреждават медици. Попадат при нас напоследък болни, дошли с COVID положителни, по повод съмнение за COVID пневмония. При микробиологичното изследване на храчка се доказа, че те са не само с COVID положителни, те са и с туберкулоза. Така според специалистите, болните от туберкулоза могат да се окажат в пъти повече от доказаните.
реално има нарастване на така наречената скрита заболеваемост. За съжаление не става дума само за нарастване на заболеваемостта, но и за тежките форми на туберкулоза. За да излязат скритите случаи на светло, болници във всички области у нас ще преглеждат безплатно до края на седмицата. Това дава възможност на хората, независимо от техния здравноосигурителен статус, осигурени или здравно неосигурени, да потърсят медицинска помощ в лечебните заведения. Само 10 пациенти в София посетиха безплатните прегледи в първия ден на отворените врати. Медиците призовават хората от рисковите групи да не пропускат изследването, тъй като последствията за тях могат да бъдат тежки. Сред най-уязвимите са пациентите с хронични белодробни заболявания. Експертите напомнят и най-честите симптоми. Продължителна кашлица, температура, намаляват килограмите. Това са признаци този човек да бъде съмнителен. Данните на здравните власти показват, че в момента у нас доказано заразени с туберкулоза са всеки 10 на 100 000 души. За новините на Нова и Вомира Пехливанова. И истинска опашка пред Българската народна банка за възпоменателна монета Голям Гоморец. Сребърната монета е от серията Природно разнообразие в Република България. Цената е 108 лева, номиналът 10 лева. Още от сутринта пред вратите на Централната банка имаше желаещи, които искат да се здобият с монетата, която е с тираж от общо 5000 бройки. Художественият проект е на Иван Тодоров и на Тодор Тодоров. Сега останете със спорта и времето. След малко и интервюто в новините гост Емил Кабаиванов, кмет на Карлово. До скоро!